Двама пиксели. Бате уми. Боже. Той е по-як. Той е по-як. Паднете! Паднете! Дай! Паднете! Абе, паднете. Такива Вижте е точно. Е, няма свършка, те не са точно. Те са инструменти сега, резервни. Но, дай колко много. Имаш много с... Колко много бяха, дати ли, дяди? Колко много, завтра си Не, то просто что-то.